Доста хора, аз съм Менесуа Геймър и това е голямото завръщане. Днес ще играем на Fortnite Ranked. Преди да започне играта, абонирайте за канала, лайквайте и нека продължаваме напред с клипа. Играта започна и ще кацем ето тук. Това за момента е думата локация. Както разбрахте от началото на клипа, не съм играл една игра на Ranked от много време. Месец. Относно завръщането и защо не си имах доста дълго време, ще направя отделен клип. Очаквайте го скоро. Така, тук виждам един, двама, от мен няма други, т.е. сме трима човека общо, което не е много добре, но не е много зле. Директно на честа. Добре, попалка. Компо. Тук някой е умрял. Сега. Ще не ги скемпилите. Се постресат. Само те мене да ни скемпят. Първа игра, не съм заиграл вече нищо. Кой ранг ще ме пусне? Добре, нека продължаваме с следващата игра. Наистина на следващата игра, той път ще кацаме ето в този мост. Тук бях се пусна за малко телефона, да се не се чува. Това за миналия сезон беше любимата локация, защото имаше един сигурен Legendary Chest, Epic Chest. Не знам ви как го наричате. Качвам един човек. Втори. Трети. Аз съм четвъртия. Надявам се тук да е трети. Няма не е. Това ще кацам тук. Добре. Странно. Да не го колата. Между другото хора, мислям да се направя друг канал, който няма да е на тема игри, ами на тема купчета. Защото аз мога да редя купчета. Умираш, заляга.
да замина. Какво имаше? Добре. Вземаме едно такова. Аз съм дразнещ човек. Готови са. Ще взема съвсем дито. Ти не стреляш, момиче. Само да стреляш, ще стане лошо. Само да стреляш. Още един път. Голяма това е прекалено силно, просто се не се чуе. Леле, този наред ли бе? Пише наред с главата. Това сега го виждам, че ти показват отгоре къде си убил човек. Аз си не мога да знам, че на този блок. Ще надеш метките, окей. Опа. Добре, че го наех. Добре. Там няма никой. Така може да проверявате дали има хора в колите. Просто марквате, ако не ви се марква колата, значи няма хора. Ако не ви се марква колата, значи има хора. Ако ви се марква, няма. Ще взема това. Не всъщност. С колко метрите съм аз? Съм два. Добре. Насам бот. Ще наша. Оставил съм си помпата. Добре. Чага, ама... Или там каквото си. Айде да хилваш мене. Не земята. Нали, ако може. Се отира мене. Лава помпка. Аз вече съм се хилнал.
съм приятел с него. Ето, сега вземам това оръжие. Златна помпа за силно оръжие. Аз ще ви кажа, че не съм лопнат. Ето ги хората. Сега почвам. Това е било леле, защо? Това какво прави? Аз съм представя. Мислих, че това е мечта. Не е мечта. Добре, както иде. Вот. Взима снайпер. Окей. Въздуха. Така. Слушайте, защо бягате хора, бе? Плюс 124 за 15 хил сме. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте за канал, лайквайте и довиждане.